Астронавтите разказват, че в близост до кораба се случва нещо неразбираемо и необяснимо. Аненербе, т.е. Германското общество за расови изследвания и образование, говори за антични звуци, преживели своя златен век преди около 3500 години. Записъци, вълчи вой и телеграфни известия. Светът е срещал и най-ужасния сериен убиец в историята. В коридора, след 5-6 седмици, камерите отново улавят промяната. Игор Дятлов ръководи. КГБ е като вода. Приспособява се към средата, в която се намира. В археологията се появява твърдението, че въпросът за пътуването във времето може да бъде решен. През 1857 година в Северния Атлантически океан, край бреговете на Северна Каролина, потъва параходът СС Централ Америка, натоварен с най-малко 9 тона злато и бижута. Главозамайващата история на един кораб на златото. Ето, малка част от откритото злато. А останалото състояние е за стотици милиони долари. Все още ли е на дъното на океана? Към края на Втората световна война, японският кораб Ава Мару е поразен по погрешка от военноморските сили на Съединените щати. А после наяве излиза една огромна тайна. Къде са 5 милиарда долара злато, платина и десетки съндъци с бижута, за които се твърди, че са погребани заедно с кораба? Изгубените съкровища на историята. Кадрите, които гледате, принадлежат на една от най-известните съкровищни развалини, откривани някога. През 1857 година, край Северна Каролина, корабът потъва с един от най-големите товари злато, губени в морето. И от тогава е известен като корабът на златото. Привличането на златото от древни времена непрекъснато съблазнява хората. Заради този ценен жълт метал са избухвали войни, царства са се издигали и падали, държави са били печелени или губени. Никоя друга материя не е завладявала човешкото въображение толкова силно и не е предизвиквала такава възхита. Близо до днешен Сакраменто, в местност наричана Нова Швейцария, през 1839 година пристига швейцарски капитан Джон Сътър. Той управлява района, известен като Сътърсфорд. Търсейки източник на дървен материал по протежение на Американската река, Сътър наема двама американци. Единият от тях, Джеймс Маршал, сутринта на 24 януари 1848 година, докато гледа водата, забелязва проблясък, подобен на жълта искра, идваща от дъното. Той потапя ръката си в реката и изважда парче злато. В този момент възклицанието му «I found it», т.е. «Открих го», се превръща в лозунг на епохата. До 1850 година пътнически кораби практически няма. За обикновените хора, които не са моряци, не е възможно да пътуват от изток на запад с ветроход или парен кораб и да изпитат каквито и да е условия на цивилизован живот. В първите дни на Златната треска пътуването по суша с каруца отнема месеци. Реалната продължителност зависи от избрания маршрут и наличното оборудване. На 20 август 1857 година няколко стотин пътници се качват на парния кораб СС Сонора на компанията Pacific Postal Steamship Line и отплават от Сан-Франциско на юг, към Панама Сити. На борда има злато на стойност над 1,1 милиона долара. Хиляди току-що отсечени монети, 1857 С, двуглав орел, както и 20-доларови монети, кюлчета и злато в други форми. Всичко върви по план. Когато настъпва моментът, СС Сонора пристига в Панама Сити и пътниците слизат. След това, съкровището започва да се прехвърля отделно. То е натоварено в специален багажен вагон на Панамската железница, 48 мили линията, завършена през 1855 година, която от тогава улеснява преминаването през провлака за около 3 или 4 часа. Скоро влакът пристига в Аспинуол. Пътниците слизат, а съкровището внимателно е пренесено в трезор. Следващият етап от пътуването е СС Централ Америка. Тези параходи, работещи по федералния пощенски договор между Атлантика и Пасифика, са командвани от капитани на военноморските сили на САЩ, с доказан опит и безупречна служба.
На мостика на СС Сентрал Америка стои капитан Уилям Хърндън, човек с важни заслуги в морската служба, включително експедиции по река Амазонка в началото на 1850-те. Историческите изследователи Кингсли и Еванс пишат в Wreck Watch, че миньорите са рискували всичко, за да отидат до златните мини на Калифорния в търсене на по-добър живот. И че завръщането им към дома, към Ню Йорк, е трябвало да бъде най-големият им триумф. На 3 септември 1857 година корабът вдига котва от Колон към Ню Йорк с 477 пътници и 101 души екипаж. На борда има 9,1 тона злато, а според друг източник дори 13,1 тона. Миньорите, натрупали богатство по време на откриването на калифорнийските златни находища, носят трудно спечеленото си състояние обратно към Ню Йорк. Златото е необходимо, за да подкрепи банките и да успокои напрегнатите инвеститори. Огромният колесен параход под командването на Уилям Хърндън се движи по спокойни води. По план и без инциденти, той хвърля котва в кубинското пристанище Хавана. От тук нататък времето започва да се влошава. На 9 септември корабът попада в буря край бреговете на Северна Каролина. До 11 септември вятърът достига около 160 км в час и започва да къса платната. После, в едно от отделенията се появява теч. И по обяд същия ден огънят в котелното започва да отслабва. Парното налягане пада и колелата спират. Корабът бавно започва да поема вода. Сред пътниците набързо се сформират спасителни групи. Цяла нощ те се опитват да изхвърлят водата от долните палуби с кофи. Правят опити котелът да бъде пуснат отново. Но въпреки че бурята временно утихва, не успяват. След обед бурята удри отново. Корабът вече е на прага да потъне. И освен това се носи по течението на бурята. На следващата сутрин два кораба забелязват бедстващия параход. Екип, командван от капитан Хайрам Бърт и 10 моряци, се приближава към повредения от бурята кораб. Капитан Хърндън заповядва на жените и децата на палубата да се подготвят да се качат в спасителните лодки. Жените оставят ненужния си багаж. На този пазар на живота и смъртта хората започват да хвърлят пред спасителите кесии пълни със злато, в надежда да получат помощ. Но това е един от онези моменти, когато парите нямат никаква сила, никаква стойност. Историкът Норман Клер пише, че няколко жени са взели по няколко монети, но никоя не е успяла да вземе повече от 2 20-доларови. По-късно един от оцелелите записва в мемоарите си: повечето пътници бяха миньори, които след дълги години тежък труд носеха значително количество злато. Но в тревогата и ужаса на онзи миг любовта към златото беше забравена. И мнозина разкопчаха коланите си пълни със злато. Някои, надявайки се да олекнат и да стоят по-лесно изправени, хвърлиха трудно спечелените си съкровища на палубата. Други, знаейки, че водния гроб няма да им потрябва, в отчаяние изхвърляха златото си. 153 души, предимно жени и деца, са качени в спасителни лодки и успешно прехвърлени на други кораби. Малко след 20 часа СС Централ Америка е ударен от още една гигантска вълна. Корабът се разтърсва, мачтите се чупят, по палубата са се струпали стотици хора, а капитан Хърндън стои на десния борд при колелата. Под тежестта на вълната корабът започва да потъва. След като параходът изчезва под водата, на повърхността остават само няколко души. Хора, вцепенени от ужас, хванали се за парчета от развалините или люлеещи се върху кухите некии и коркови шамандури. Скоро СС Централ Америка лежи в зловещия мрак на морското дъно, на около 160 мили от брега край Чарлстън, в дълбочина 8000 фута. Златото на пътниците е разпиляно по корпуса и по морското дъно наоколо и ще остане там приблизително 130 години. СС Централ Америка получава прозвището «Корабът на златото» заради прочутия си товар. Тонове злато от монетния двор на Сан-Франциско. И разнообразни монети, кюлчета и златен прах, добити и обработени от калифорнийските мини. Разрушаването на СС Централ Америка е определено като една от най-големите икономически катастрофи в морската история на Съединените щати. По-късно,
Между 1988 и 2014 година в различни експедиции от дълбините са извадени кюлчета, слитъци и монети. И светът остава поразен. Но когато се съобщава, че операцията струва десетки милиони паунди, това предизвиква и сложен правен процес, който дори изпраща в затвора първия ловец на съкровища, тръгнал след тях. Днес британският морски археолог, доктор Шон Кингсли, насочва вниманието към друг аспект на находките. Невероятна колекция от портрети от 19 век, по някакъв начин запазени на дъното на Атлантика. Кингсли казва: изображенията върху стъклените плаки са снимки на миньори, търговци и техните семейства. Лицата на тези фотографии са гледали морските създания на дъното в продължение на 130 години. Портретите са зловещи, но са изумително красиви. Това са пътниците и хора, близки до тях, от кораба потънал на 150 мили от брега на Каролина и причинил смъртта на стотици. Кингсли продължава: има два кораба с емблематични имена. Титаник е известен като корабът на мечтите, а СС Сентрал Америка като корабът на златото. За мен самото злато не е толкова важно. Тези фотографии върху стъкло са истинското съкровище на мястото на катастрофата. Долу, надявам се, има още десетки, които един ден ще бъдат спасени. Когато бурята се надигна, хората хвърляха чантите си в морето, но не успяха да спасят живота си, заедно с много от ценностите си. Когато корабът потъна, тези чанти плуваха на повърхността. Кожата и платното изгниха. Златните монети и десетки индивидуални фотографии, заедно с снопове дагеротипи и амбротипи, се разпръснаха по морското дъно. Боб Еванс изследва СС Сентрал Америка от 1983 година и е главният учен и историк в първоначалната полева операция. Темата за реставрацията на тези фотографии го вълнува изключително. Те са невероятни, защото разкриват човешката страна на трагедията. Не знаем кои са тези хора. Това са последните предмети, които са били до тях на палубата, преди корабът да потъне. Колко ужасен миг е бил това. За тях най-важни са били парите и тези фотографии. Снимки на приятели, семейство и, може би, техни собствени. Когато погледнеш истинските им лица, се връщаш назад във времето. Гледаш хора, преживели това бедствие. Дрехите и прическите им са различни, но иначе не се различават от нас. През 1850-те фотографията става изключително популярна в Съединените щати. Хората, тръгнали към Калифорния за злато, изпращат снимки на близките си у дома. Еванс казва, че в известен смисъл това е била чисто нова мода. Вместо да наемат художник за маслена картина, хората плащат $1 или $2 и се снимат. Така демонстрират икономическия си статус и доброто си облекло. По онова време в Сан-Франциско е имало десетки фотоателие. Ето я. Неизвестната млада жена, чиято красота е омагьосвала мъжете, които се я открили. С открити рамене, с бижута и дантелена рокля. Вероятно е била на около 18 години. Или малко повече. Екипът я нарича Мона Лиза на дълбините. Тези фотографии предават въздействието на трагедията по-силно, отколкото самите златни монети. Снимките са публикувани в последния брой на списание Wreck Watch, редактирано от Кингсли. Това е най-големият архив от стари фотографии, намирани в морето и публикувани досега. Да видиш лица, извадени от дълбините, е неповторимо преживяване. Както вече казахме, развалината е открита през 1988 година. Към края на 20 век, ловецът на потънали съкровища Томи Грегори Томпсън е обсебен от идеята да намери кораба и златото. Инженер по океанско дело от Охайо, той посвещава години на анализ на маршрута и на разработване на технологията, която да го открие. До 1988 година Томпсън и екипът му са на 100% сигурни, че са определили приблизително местоположението на останките и убеждават инвеститорите да вложат още $12,5 милиона
за мащабна операция по търсене и спасяване. Скоро Томпсън постига целта си. На 11 септември 1988 година развалината най-сетне е намерена от кораба Немо на Columbus America Discovery Group на около 257 км от брега на Северна Каролина, на дълбочина 2200 метра. Но откритото злато е едва 5% от общо изгубеното. Когато развалината е открита, от SS Central America са спасени повече от 7000 златни монети. SS Central America се превръща и в уникална капсула на времето, съдържаща артефакти от един проспериращ и важен период в историята на Съединените щати. Една от причините за забавянето на публикуването на материалите от периода 1988-2014 са правните проблеми около кораба. Както при всяко откриване на потънал кораб, възниква криза. На кого принадлежи съкровището? Съдът, инвеститорите и ловците на съкровища се изправят едни срещу други. 35 застрахователни компании, които са работили още през 1857 година и са компенсирали тогавашните загуби, завеждат дело, след като научават за откритието. Процесът продължава до 1996 година. Накрая съдията решава в полза на Columbus America Discovery Group и присъжда на организацията 92% от златото. Но в този момент самият Томпсън предизвиква гнева на инвеститорите. Според тях, той, въпреки че е намерил съкровището и е получил почти всичко, не е върнал парите, взети за търсенето. По-лошо, през 2000 година Томпсън продава стотици златни кюлчета и хиляди монети на California Gold Marketing Group и печели около $50 милиона. Тогава за продажба е предложено и най-ценното златно кюлче в света, оценено на $8 милиона. Двама инвеститори се обединяват през 2005 година, за да съдят Томпсън. Година по-късно към тях се присъединяват още няколко жертви. С издадена заповед за арест, Томпсън бяга във Флорида и се укрива. През 2012 година е издадена нова заповед за ареста му. И издирваният ловец на съкровища отново изчезва. Този път заедно с приятелката си Алисън Антекер. Двамата са открити през 2015 година в хотелска стая в Бока Ратон, докато се укриват с $6500 в брой и 4 мобилни телефона. И са задържани. Приятелката му разказва, че в продължение на 4 години е превозвала 500 златни монети между Калифорния и Джаксънвил, преди Томпсън да я помоли да го заведе до склад във Форт Лодърдейл. По-късно тя признава, че е предала на непознат златни монети, съхранявани в 4 или 5 куфарчета. Томпсън е върнат в Охайо и през 2016 година започва процес. Разследващите го питат къде са изчезналите 500 златни монети, отделно от приходите от продажбата за $50 милиона през 2000 година. Томпсън заявява пред съдията, че монетите се пазят като депозит в Белиз, но не може да разкрие точните им местоположения. Той твърди, че $50 милиона са се изчерпали заради правни разходи и неизплатени кредити, взети за финансиране на спасителната операция. Съдията не му вярва. Томпсън е осъден на 6 години затвор. Освен това, получава глоба от $250 хиляди, защото не разкрива къде е изчезналата плячка. И докато не посочи местата, към присъдата му се добавят още по $1000 на ден. California Gold Marketing Group, компанията, която купува съкровището на Томпсън, успява да възстанови 16 000 ценни артефакта, включително 3100 златни монети, 45 кюлчета и 36 кг златен прах. За щастие, този път инвеститорите също печелят. Като отчита, че някои от първоначалните финансиращи вече са починали, California Gold Marketing Group изплаща общо $30 милиона на наследниците им или на застрахователните компании. Остатъкът от съкровището е изложен през февруари 2018 година в Лонг Бич. И до края на годината почти всички от общо 3129 златни монети са продадени. Златото, извадено от развалината, и днес продължава да се продава на високи цени на търгове.
Последният ценен метал от кораба е кюлче Justin Hunter с тегло 7,67 унции. Продадено на 4 август в Heritage Auctions за $66 000. Вероятно същото кюлче сега е обявено за $125 000 в интернет сайт. Повечето спорове около SS Central America винаги са били свързани с златото. Но миналата година започват да излизат наяве и впечатляващи сребърни находки. Според California Gold Marketing Group, намерените сребърни монети са датирани между 1796 и 1857 година. И 99,9% от тях са закупени от Кени Данкън от US Coins в Хюстън. Монетите се появяват на пазара миналата година. През декември 2019 година е потвърдено, че съществуват 9 особено редки монети, на същата възраст като монетата на снимката, направена в развалината. Преди да бъде открита, се е смятало, че съществуват само 38 броя от тази монета. 1856 С, четвърт долар. Повечето от ценните монети са намерени в торбичка с 503 сребърни долара, само малка част от съкровището. А най-редката монета от 10 цента, намирана досега, е оценена на $75 000. През февруари 2019 година бивши членове на групата Seattle Treasure Hunters най-сетне получават своя дял от плячката. Инженери, техници и притежатели на сонарно оборудване, общо 13 души, помогнали да бъде намерено злато в морето, получават общо $678 000, след като преди около 30 години са похарчили $522 000 за юридически такси. Odyssey Marine Exploration все още държи договора за спасяване на развалината и разработва нова технология, за да намери останалото злато, което може да струва стотици милиони долари. През 2020 година, както много други предприятия, компанията изпитва финансови затруднения и получава заем по програмата за запазване на заплатите в размер на $370 400 щатски долара по Закона за помощ и икономическа сигурност. Всъщност, стойността на бизнеса пада под $35 милиона и той едва не е заличен от борсовия индекс. Но сега, при стойност под $78 милиона, компанията се завръща към дълбоководното търсене и се надява да продължи разкопките си, както по минни проекти, така и по различни корабокрушения. Както The Guardian съобщава, през 2020 година, Томпсън отново отказва да сътрудничи на властите, които се опитват да разберат къде е съкровището. Той твърди, че страда от рядък синдром, който е изтрил части от паметта му. Днес, на 68 години, Томпсън ще остане в затвора, докато не разкрие къде са изчезналите златни монети. Мястото, където се намира най-голямото изгубено съкровище в историята на Съединените щати, и днес остава забулено в мистерия. Историята на Япония е изпълнена с изгубени кланови съкровища, останали от дългите войни между 12 и 19 век. През 1963 година е открито такова съкровище на стойност 10 милиарда йени. Така че това, което ще чуете след малко, не е шега. През годините са намирани множество стари монети и злато на стойност между 10 и 100 хиляди йени. Подобни места се наричат Майзукин Денсецу. Буквално легендата за заровеното съкровище. Само през Втората световна война са докладвани 50 открития на съкровища. Обикновено това са били стари златни, медни и други артефакти, намерени случайно по време на изкопи или строителни работи. Примамката на лесните пари винаги е карала спасители и техните финансови поддръжници да преследват слуховете за заровени съкровища. За съжаление, за мнозина сумите, необходими да се намери един кораб и дори да се възстанови, често са водели до фалит. А за някои, успешното откриване и издирване на кораб е носило само безполезни дрънкулки. Един от най-големите и най-скъпите провали в историята на издирването на потънали кораби е търсенето на японския транспортен кораб Ава Мару от Втората световна война. На 28 март 1945 година пътническият кораб Ава Мару
отплава от Югоизточна Азия с японски пътници. След като преминава през водите край китайската провинция Фудзян, в района на Нюдаоханс, той е забелязан от американската подводница Queenfish. Подводницата Queenfish е разположена от Съединените щати край китайските брегове повече от 4 месеца по-рано. Екипажът й, мислейки кораба за японски подсилващ конвой, се укрива и чака удобен момент да го унищожи. Преди Ава Мару да влезе в обхвата на атаката, подводницата току-що е приключила дневната си задача. Онази нощ, морската зона край планината Нюдао е тъмна, а морето е покрито с гъста мъгла. Видимостта е почти нулева. Това време е опасно и за американците, които дебнат, защото и врагът може да използва същата възможност, за да нападне. Затова капитанът на Queenfish, Ръфлин, е особено бдителен. Той непрекъснато следи сонарната информация и внимателно се подготвя за бой. Когато часовникът наближава 22:00, сонарът засича появата на японски военен кораб на около 15 км югоизточно. Малко след това, до Queenfish достига съобщение от Sea Fox, че е забелязан японски кораб. Изстреляни са 4 торпеда. За по-малко от 3 минути Ао Мару е поразен и започва да потъва. Сонарният екран на Queenfish мигновено потъмнява. 10 минути по-късно, убедени, че районът е безопасен, те се връщат към мястото, където Ао Мару потъва. От взрива на торпедата огромно количество петрол и каучук излиза на повърхността. А американските военни, в шок, по погрешка спасяват един оцелял. Тогава осъзнават, че са допуснали тежка грешка. Повечето хора на борда на Ао Мару са японски цивилни. И корабът не е боен. 8 дни по-късно Япония изисква обяснение от правителството на Съединените щати, а след това завежда дело. Проблемът е, че Ао Мару е построен по стандарти на военен кораб, но още от пускането му на вода многократно е заявявано, че е търговски кораб. И нека уточним. Друга информация идва от китайски източници. А тъй като Китай е съюзник на Съединените щати по онова време, възможно е разказът да е пристрастен. Според Китай, в началото Ао Мару е пътувал между Сингапур и Япония, пренасяйки военни материали за японската армия. Дори е бил многократно атакуван от американския флот, но без успех. Затова японците му дават прякора непотопяемият кораб. Но през 1944 година Съединените щати и Япония започват да постигат споразумение за военнопленници. И двете страни разрешават хуманитарни доставки да се превозват с търговски кораби. След подписването на споразумението, японската армия започва да демонтира оръдията на Ао Мару, за да изпълнява хуманитарна мисия. Въпреки това, китайски източници твърдят, че с този кораб, с неговия специален статут, японците още известно време са превозвали военни боеприпаси. През 1945 година Ао Мару е единственият кораб в Япония, който може безопасно да се движи в международни води. Когато през март тръгва на последното си плаване, на борда има офицери и генерали, богати бизнесмени и техните семейства. Заради кризата с Сингапур, японците напускат страната масово. И корабът е натоварен далеч над нормалния си капацитет, с хора и товар. Трети източник пише, че когато американците достигат до кораба, който са поразили, не един, а много японци са били живи на борда на потъващия Ао Мару. Но тези хора отказват помощта, която идва от Америка, и предпочитат да се удавят заедно с Ао Мару. Когато новината става известна, Япония се опитва да поиска обезщетение от Съединените щати. Но Съединените щати, приемайки отговорността, заявяват, че не могат веднага да платят и че Япония трябва да изчака до края на войната. Този ход е опит да се печели време. И после, като победител, проблемът да бъде решен така, че собствените загуби да бъдат намалени.